и често казвам очакват се 5 души, така че това за нас е успех. Искам само да уточня, че няма да представяме компанията, за които работим, защото целта на тази презентация е да бъде полезна за вас, а не ние да си направим реклама. Това, за което искаме да говорим, е какви са предизвикателствата, които медийната индустрия среща и по какъв начин финансовата криза, която в момента вълнува из целия свят, се отразяват на индустрията като цяло. Казах, че няма да говоря много за компанията, които представяме. Все пак съвсем накратко, просто за да знаете кои сме и откъде на къде си позволяваме да говорим по тези теми. Аз казвам Делян Демянов и съм менеджер в EDP-News. Това е глобална информационна агенция, която покрива новини от целия свят, предимно с бизнес и икономическа насоченост. Завършил съм немска филология, в момента уча менеджмент на медиите в университета на Централен Ланкашир в Англия. Работя в EDP-News от 5 години, започнах като журналист и сега съм менеджер. Това е Деница Мукова, която ще каже няколко думи за себе си. Здравейте, аз съм Деница. Работя като менеджер в CNews от известно време. Преди това съм се занимавала с вестникарска журналистика, икономическа такава. И тук има някакви хора. От няколко години работя в CNews, започнах като репортер там и покривах Сърбия. Ще чакате? Не видяхте ли просто казвам. За тези, които не знаят, CNews е англоязична медия, която също като EDP-News е насочена основно към икономически и корпоративни новини, но ние покриваме региона на Югоизточна Европа, това е нашия фокус. Като имаме един екип от млади хора, работещи от България и в държавите, защото ние пишем. Ами това е, а какво искаме да ви кажем, ще кажем ти от началото. Благодаря. Ами няма как една презентация за медиите като бизнес няма как да не започнем в този момент с някакви думи за финансовата криза. Съмнявам се, че има някой, който не е чул, че има финансова криза. Най-лошата в 30-те години насам. Това, което рядко се споменава е, че тази криза следващото има потенциал да стане най-лошата изобщо. Което оказва влияние върху абсолютно всички сектори на икономиката, но най-вече върху сектори като медиите, където в началото дълго време не са били приоритетни. Медиите дълго време са си представили себе си като стожери на демокрацията. Не са се замислили за това, че имат акционери, които очакват от тях все по-големи приходи. Индустрията е поставена пред някои сериозни изпитания, които не са от вчера, не са от август, не са заради кризата. Кризата просто е катализатор, който води до това, че има много по-голям натиск върху медийните компании да осъзнаят какви са тези предизвикателства. Все пак да започнем с преките ефекти от кризата. Правя уточнението, че говорим основно за вестници и за онлайн медии, но в никакъв случай телевизията и радиото не бива да бъдат изключвани от общата картинка. На първо място вестниците и писанията изобщо печатните медии са изправени пред свиване на тиражите, защото компаниите, които съкращават разходите си, се отказват от много абонаменти. Също така хората, поставени в ситуацията на криза и изправени пред угрозата да могат да си платят ипотеката, имат по-малко пари да харчат за списания и вестници. Свързано с това е и намаляване на приходите от реклама, като тук е добре да уточним, че приходите от реклама намаляват не само в печатните медии, а в електронните, и в телевизиите, и в радиата. Ръст има в онлайн рекламата, но трябва да се направи уточнението, че онлайн рекламата тръгва от много ниска база, т.е. този ръст не е достатъчен, за да издържа цялата индустрия.
И не на последно място по важност е ожесточаване на конкуренцията. И тук не става въпрос за конкуренцията между самите медии, а става въпрос за конкуренция с компании, които нямат нищо общо с медиите. Например, сайтове за недвижими имоти, които отнемат приходите от реклама, от обяви за недвижими имоти от вестниците. Или други специализирани сайтове за коли или за каквото и да е. Или Google, които пък изобщо нямат нищо общо с медиите, но също привличат към себе си голяма част от приходите от реклама. Важното в случая е, че тези конкуренти нямат същите разходи като вестниците. Тоест, те не усещат натиска да подкрепят демокрацията на всяка цена. Те работят само за печалба и заради това са, може би, най-голямата опасност за журналистиката. Може би най-голямата след самите журналисти. Най-важното, което е свързано с най-важната връзка, която трябва да направим между кризата и медиите като бизнес, е първо да осъзнаем като журналисти, че медиите са бизнес. Колкото и да ни харесва на нас професията и да смятаме, че изпълняваме някаква социална функция, трябва да си даваме сметка, че ако няма пари, които да ни плащат заплатите, ако собствениците на нашите компании не са доволни от това, което правим, медиите няма да съществуват. На първо място, това, че медиите са бизнес, се изразява в това, че медиите са стока. Те не са продукт на нашия талант. Сигурен съм, че всички тук сме много талантливи, но съдържанието, което произвеждаме за потребителите на това съдържание е просто стока, която те купуват, в някои случаи продават. Много често са свикнали да получават без пари, защото повечето информация, която е онлайн, е напълно безплатна. Това естествено води до едно драстично намаляване на стойността на новините като стока, което означава, че медийните компании не могат да ги продават за същите пари, за които са ги продавали преди и съответно са принудени да правят неприятни неща за журналистиката. Например, съкращаване на журналисти. Не трябва да забравяме също така, че аудиториите, които съществуват сега, не са същите, които бяха преди 15 години. Хората не стават сутрин с мисълта, че ще си купят вестник и ще пият кафе, докато четат вестника. Хората отиват на работа, влизат си в профила на Фейсбук и гледат техните приятели, какви линкове са им изпратили. И всъщност това е, което ги интересува. Това е нещо, за което малко медии всъщност се дават сметка, че каналите за дистрибуция са вече извън техните ръце и са дадени в ръцете на някой, който изобщо не се интересува от журналистика и от някакви светли идеали, а се интересува единствено от печалба. Миналата седмица, когато подготвяхме тази презентация, аз зададах един въпрос на социалната медия, питах хората там какво според тях е най-важното, което би трябвало да ви кажем днес. Не знам колко виждате отговорите. Самата шефа, която е журналист в вестник Daily Echo от Борнмут, каза така: кажи им, че работата им няма да бъде това, което си мислят, че ще бъде. Кажи им да си помислят за начина, по който те потребяват новини. И това наистина е много важно. Както казах, навиците на хората, които медиите таргетират като клиенти в крайна сметка, не са тези, с които медиите се чувстват удобно. И това е прозрение, което може все още не всички медии са го направили, но кризата, както казахме, като един катализатор, ще помогне, надявам се, това да бъде разбрано от всички. Кевин Сейбърн, който е журналист в няколко вестника в Калифорния, не даде отговор на въпроса ми, а зададе на своя зададе въпрос за коя работа говорим. Дали говорим за новинарската работа, дали говорим за журналистиката, дали говорим за информационния бизнес. И наистина това е показателно за хаоса, който цари в момента в глобален мащаб. Като
цяло, медиите са изправени пред предизвикателството да преосмислят начина, по който съществуват или да престанат да съществуват. И има няколко много важни осъзнавания, които те трябва да направят. Първо, журналистиката е услуга. Второ, журналистиката е разговор. И трето, журналистиката няма нужда от журналисти. Сега ще спомня малко по-подробно на всяко от тези неща. На първо време трябва да осъзнаем, че ние като медии доставяме услуга, което означава, че нещо, което съм сигурен, че всички сте чували, клиентът винаги е прав. Това е много рядко случая в медиите до сега. Журналистите по принцип сме доста арогантни хора, които сме свикнали да си мислим, че ние сме правите. Поради образованието, което имаме, поради ролята, която заемаме, ние си мислим, че знаем по-добре от читателите или зрителите или слушателите какво те трябва да знаят. Ние сме те, които преценяваме кое е интересно, кое е полезно, кое е важно, какво да включим вестника, кое да влезе в новините в 8 и така нататък. Това обаче не е бизнес модел. Това не може да бъде бизнес модел. Бизнес моделът трябва да казва ясно какво печели клиента. В начина, по който ние мислим в момента, клиента нищо не печели. Клиентът едва ли не е задължен да слуша, гледа и чете това, което ние сме произвели, само защото ние сме журналисти, а той е читател или слушател или зрител. Така че трябва да забравим за арогантността. Също така трябва да имаме предвид, че съдържанието следва новите навици на аудиторията. Тук, естествено, говорим предимно за онлайн, защото там възможностите за човек да се играе с формата са най-големи. Това, че имаме информационен сайт, не означава, че на него ще публикуваме само текст. Има много начини една история да бъде разказана, без да бъде написана като текст. Ще дам само един пример. Това е направено със софтуер. На софтуера му се дава текст и той произвежда тази картинка. Думите, които се срещат най-често, са с най-голям шрифт. Това е статия взета от сайта на Българската социалистическа партия, където беше в секцията водещи новини. Това е тяхната новина за факта, че БСП е приела манифеста на европейските социалисти за евроизборите през 2009. Както можете да видите от картинката, текстът преди всичко е бил не за манифеста, не за Европа, не за изборите през 2009, а за Станишев, председателят и премиер. И БСП... Сергей, да. БСП е с малко по-голям шрифт от България, с доста по-голям шрифт от Европа. И Сергей с по-голям шрифт. А манифеста къде е точно? Манифеста е тук с малко. А е това тук съвсем древното е граждани. А какво е това най-отдолу последния ред? Това е. Да. Испански. Може да е някакви испански социалисти. Това е само един пример как една история може да бъде разказана по много други начини. Не е задължително просто да вземем речта на Станишев пред Конгреса и да разкажем Станишев каза това и това. Но тази картинка в много отношения ни казва много повече и по-важни неща за това какво точно се случва на този Конгрес. Така, казахме, че журналистите трябва да бъде разговор, което означава, че медиите трябва да се отърват от тази роля, в която са свикнали да се представят себе си, като някой, който е така застанал пред една група хора и казва един бъдри слова. И хората седят и слушат и купуват всяка дума. Това няма как да стане, защото хората вече не искат да правят. Те не искат просто да участват в това. Журналистите трябва да влязат сред тези хора и да станат част от тази публика. Трябва да осъзнаем, че нашия глас не е нито най-силният, нито най-важният. Ние сме просто един глас с всички останали и ако искаме хората да ни чуват, ние трябва да спечелим тяхното доверие. Защото никой няма да говори с нас, ако не ни вярва. Естествено, това няма как да стане, ако медиите продължават да бъдат едни безлични гиганти някъде си там, за които само се говори, защото хората нямат доверие на компании, хората имат доверие на други хора, което означава,
че за да влязат медиите в този разговор, трябва журналистите да влязат сред публиката. Много е хубаво, когато потребителите на съдържанието получат възможност не само да коментират това съдържание, а и да го създават. Един чудесен пример в това отношение е телевизия Alma Mater, която преди малко видяхме тяхната презентация, която е насочена към студентите и в същото време позволява на същите тези студенти да правят предаванията, които се показват по тази телевизия. Това е един модел, който може да работи навсякъде. Ако имате един вестник, направете форум, оставете читателите да кажат какво тях ги вълнува. Използвайте най-добрите читателски мнения в хартиеното си издание. Ако имате телевизия или радио или каквото и да имате, естествено, ще имате и сайт. На този сайт опитайте се да ангажирате възможно най-много публиката. Не просто да ви кажат какво мислят за вашия продукт, а да станат част от този продукт. Защото по този начин хората придобиват чувство за собственост, чувстват, че те самите са част от журналистиката и тогава може да разчитате на тяхната подкрепа. Ако просто седите и им говорите, те ще запушат ушите и няма да слушат. И на трето място казах, че журналистиката няма нужда от журналисти. Това е една промяна, която може да бъде сменена с индустриалната революция. Изведнъж се появява някаква технология, която за броени години просто трансформира начинът, по който информацията и съдържанието се създава, разпространява и потребява. В първата фаза на интернет, която сега се нарича Web 1.0, Google или изобщо интернет освободи информацията. Благодарение на Google всеки можеше да отиде, да търси някаква информация, да попадне на нея, да прочете каквото го интересува